И здравейте хора, аз съм Кака Пупо, а това е първи епизод от новата ми поредица на Mini Games. Така както виждате, заформиха се две нови поредици, ще има и още една, която ще изненада, мисля, че ще ви хареса. Но сега това е втората нова поредица тук в сегашните дни. Първата, която беше Skywars. А на тази ще играем Mini Games, както са разбрали от заглавието. Все още не съм и избрал какво ще играем. Искаме тази Build Battle, но не знам къде ми пише какво да строим. Добре. Как да започнем? Почнахме. И сега какво трябва да строя? Не знам какво трябва да строя в момента. Калмар. What the hell? Добре, ще видя в Google как се... Калмар. What? Ама... Как? Как ще построя калмар? Може би ще ми трябва синьо. За това ще използвам това. Хора, как ще строя калмар? Тук ще се опитам да сложа някакви пипала. Или не знам. Как да фак се строи калмар? Няма да пресака да посред това. Калмар, хора, калмар. Другите какво правят? Пак там. Дайте ми примерно тема спорт. Тук няма ни... тук. Как да построя калмар? Не, това... Много хубав калмар, нали? Нещо невероятно. Тук ще направи така. Няма правя аквариум, тук просто ще сложа вода. Ви бъзгате ли с мене? Как се строи калмар, да фак? Калмара разрушвам се с едно око, но не знам. В момента гледам в Google някакви снимки. Не знам. Само искам да разбера... Добре. Значи това... Къде е окото? Значи това е така да го продължа. Така. Не, фак. Добре. Това трябва да е калмар. Тук ще сложа нещо. Така. Колко готино. Другите са супер готино. Добре, поне тук да го запълня. Поне водата да е красива. Хайде, добре, браво. Аз се садах. Ако беше спорт, чак да не съм тенис. Даже ми е в главата как да го направя. Да, това е моят калмар.
Това е така, добре. Я гледам, пак ще гледам снимка. Тук си избрах една снимка, но нищо не говори. Ако сготвен калмар, просто лесно. Като бана го рисувам, но... И чакаме, даже не остана време. Така. Това е готино. И... Окей. Не, гуд му давам. Това... това е готино вече, наистина. Ще дам епик. Това е наистина готино. Вижте какви идеи са направили тези хора. Това е окей. Не много. Не познай колко добре. Не, че пак е добре, сигурно се по-хубаво от моето е просто ужасно. О, това е уникално, хора. Епик. Да, това е моето. Аз ще дам Legendary, ама... Да, аз не мога да гласам за моето. Майко, къде имат такива идеи? Това е по-скоро... Не, това не е калмар точно. Ще дам пуп, защото това не е калмар. Това не го ли гледахме вече? Това е готино. Ще дам епик. Това не е лошо. Ще дам гуд. Гуд. О, за сигурно ще изигра още... Гуд. Добре, за сигурно ще изигра още една игра. Защото е забавно, но не темата да е... калмар. Голямо простия. Маля, аз не гласувам, Не, пуп. Това е готино. Legendary епик. Това не го ли гледахме вече всъщност? Какво пише тук? Не успях да видя. И... Добре. Пак ще играем. Join. Добре. Какво стана с компютъра? Какво стана с компютъра ми? Къде влязах аз, бе? О, боже. Не искам тук, бе. Не, бе. Не знам как се озва в тази игра, хора. Нещо се бъгне, не знам. Къде е билд батъл? Ето го билд батъл. Вече сме в билд батъл, да. Добре. Как да вляза в игра? То почва. То се отброява само. Сателит? What the fuck? Всъщност да... Добре. Ще взема... Сиво нещо, сиво ми трябва. Сиво... И синьо. Ще почнете така. Така. Тук ще... Добре.
Продължаваме го нагоре. Оп, оп, оп. Лад, какъв е този сателит, който съм го измислил, не знам. Добре. Колко купчета? 3. 1, 2, 3. Добре. Опа. Някакви други специфични неща. Тук ще го направя, ето. Това няма да е сиво. Какво да избера? Не знам какво да избера, хора. Аз лапис как ще стои така. Добре, сега ми трябва черна вълна, черна. Добре, сега почваме да правим ето това. Аз няма да имам време за 3 минути. Не, абсолютно няма да имам време. Това ще го оставя. Мислех също да го направя в черно, но не, ще го оставя това. По-трудно аз гледам тук пак в интернет. Ще направя една планета. Как ще е планета в Майнкрафт? Ще се опитам. Даже нямам представа как ще стане това. Не. Какви просто си правя планета в Майнкрафт. Не знам, хора. Какво друго мога да направя? Аз нямам представа как се прави сателит. Далек видите тук какво правят. What? Тук? Да им открадна идеята. Това го правя от Cobblestone. Какво мога да сложа? Glowstone. Ето Glowstone. Добре. Така. Тук какво има? Сива вълна. Добре, Glowstone. Така. Не те е така. Тук ми трябва торч, не торч. Това и това. Добре. Така. Опа. Фак. Не ме занимава сега да го правя. Това и това. Да седите там. Не знам какво да измисля. Нали сателита ми е много хубав и аз така си помислих. Не знам какво. Че не мога да открадна идеи. Тук няма никой до мен. Тук. What? Това какво е? Не знам. На мен това ще е. Чакам вече 15 секунди. Не мога нищо да измисля. Какво друго мога да сложа на сателит в Майнкрафт? Хайде сега да видим другите. What? Не. Това примерно, ако го видя, давам супер пул, защото ако го видя, няма да разпозная, че е сателит. Това не е лошо. Ждам, окей. Да, това не е лошо, но... И това е окей. Ако не знаете за какво става въпрос, нямаше да го разбера и затова давам окей. Да, сега това... Трябваше тук долу да сложа.
Че съм тъп, трябваше това си да го сложа ето тук. Нищо. What? Не. Не мога да разбера какво е това. Това може би е планетата. Не знам. Жал да гласувам. Чакай да гласувам с окей. Това с гол стана, само заради него ще дам пул. Може би ще стане по-готско без... Не знам. После не знам как да разбера кой е победител. Това... Не. Ще дам пулп. Не са лоши неща дал, но... Не. Така. Йода... Аз съм на 4-то място. Хора, на 4-то място съм. Пък той е победител. Защо той е? Както и да е, хора, надявам се епизода да ви е харесал. Това е първи епизод от Minigames. Може би друг път ще играем Crafting Battle, там не знам как, Battle, не знам как се казва я. Build Battle. Мен ми хареса играта. Ще се играе така, като без да снимам. И да, може да харесате клипа, да се абонирате и всичко. Чао, чао!